Здравейте! Казвам се Момчил Николов и днес искам да ви представя XPD серията на Technohull. Това е първата лодка от тази серия, XPD46, която вече не е рип лодка, а е затворена и отворена лодка едновременно, което много от вас търсеха. Нека видим какво значи това. Тук, както виждате, в момента имаме напълно затворен wheelhouse, който с едно натискане на копчето превръща в отворена лодка. Когато достигне първата секция, механизма спира. И ако искате да го отворите още, задържате пак и вече имате напълно отворен кокпит. Отпред на носа имате кабина за капитан или storage space, зависи как искате да го използвате, както и тоалетна. Нека разгледаме и кокпитът в детайли. Тук има просторно място за хранене, както и 6 къп холдери, които могат да се включват в режим изстудяване или затопляне. Тук имаме една плъзгаща се маса, която може да се разтваря и да се фиксира в различни позиции. А тук са скрили гостната кабина. Има два хладилника тук, както и тук, по желание, разбира се, може да си сложите и кафе-машина. А това е кабината на собственика с отделна баня с душ. Може да отворите също така и таванът и да сложите отгоре събове или други играчки. Както ако искате абсолютно да отворен кокпита, може да отворите и тук отзад. Както виждате, имате много варианти, в които да отваряте и затваряте тази лодка отстрани, отгоре, отзад, така че в различни условия да може да плавате комфортно. На кърмата имаме две опции. Wet bar, която има мивка и електрически котлон, но ако желаете, може да бъде сложена още една седалка. Уникалното на тази лодка е новият материал, който е използван за фендерите. Преди тук на това място щеше да седи гумен балон, но в момента Technohull са изработили чисто нов материал, който е според техните думи неунищожим. Също така и от гледна точка на дизайна придава много хубав ефект с този черен блясък на корпуса. So we're here now with Konstantinos from the technical department. Hello. Hello. Can you please dig deeper a little bit into the technical details of this boat? Of course, welcome. To this boat we can find two engines. Inboard D6, 480 horsepower, and the generator. The cruising speed of this boat is around 35 miles. Consumption to this speed is calculated to 3.5 liters. And we can reach speeds up to 45 miles. Wow, 45, this is a lot. Yes. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако искате още такива красиви видеа с готини лодки, харесайте видеото и ни последвайте.